В Британика започнах да уча откакто бях първи клас, т.е. 11 години. Карам ниво CAE тази година и скоро е моят изпит. Благодарение на Британика взех FCE миналата година, като тази година ще взема, надявам се, CAE. Благодарение на Британика миналата година изкарах своя FCE сертификат. Първият сертификат, който взех благодарение на Британика, беше за стартърс ниво във втори клас и последния, който взех миналата година, беше на FCE. Учителите са много търпеливи, помагат ни с всичко и в много качествено ми помогнаха и в училище. Това, което най-много ми помогна в сертификационната програма е със сигурност помощта на нашата учителка, която обръща внимание на всяка една индивидуална нужда, която всеки един от нас имаше. Британика ми помогна да постигна моите цели, като това да работя в екип, да намеря нови приятели, да се науча на постоянство и дисциплина. Най-полезно в Британика ми беше първо подкрепата на учителите, тъй като те са постоянно покрай нас и ако имаме някакъв въпрос, постоянно са готови да ни отговорят на него. И второ, подкрепата от съучениците, с които си, тъй като с тях изграждаме една добра среда и си помагаме взаимно. Първото нещо, за което със сигурност ще използвам изкарания сертификат е да го приложа в моята кандидатура за университет. Смятам, че сертификата ще ми е много в полза, тъй като е задължителен за много университети в чужбина. Помага ми да съм една стъпка напред пред хората, които кандидатстват за същата работа като мен. Бих препоръчал Британика с две ръце на всички, които ме помолят за съвет къде да кандидатстват за сертификат.